Всяка сутрин едно и също. Ранно ставане и трудно разсъмване. Без кафе сутринта няма как да стане и първото нещо, което правя е точно това. И не мога да продължавам така. Пия едно кафе, след това пия още едно и след час пак ми се спи до края на деня. Тази зависимост от кофеин и никотин просто ме убива от всякъде. И също така концентрацията ми беше пълна нула. Ако не изпия 3-4 кафета, няма как да съм адекватна на лекция и да слушам. Писна ми, от това да съм зависима от цигарите и кафето. Всяка сутрин аз не спирам кафе след кафе. И какво от това? Продължавам да не спирам да заспивам цял ден. Не и този път. Време е за промяна. Откакто в ръцете ми попаднаха тези капки Natural Booster Drops Focus and Drive, живота ми се промени тотално. Не мога да повярвам как само 1/3 доза от пипетата на капките Natural Booster Drops Focus and Drive могат да направят такъв ефект, ценно съм пила 2 кафета или една енергийна напитка. А откакто ги пия, имам супер силна концентрация и в лекции съм супер концентрирана. Вече нямам нужда да пия по 3-4 кафета на ден или да си купувам по няколко енергийни напитки преди лекции.